Колко време ми отне да стигна до тук и какво ми помогна? Това е един от въпросите, който зададахте към мен в анкетата, която ви пуснах миналия ден. И сега ще се опитам да ви отговоря много накратко, защото мога да говоря много по темата. Всъщност, аз започнах да се интересувам от личностно развитие преди няколко години, може би около 4. Всичко започна така по-осъзнато с една книга «Да прецакаш дявола» на Наполеон Хил. Тази книга доведе до още една книга и до още една и до още една, и колкото повече четях, колкото повече информация поемах, толкова по-интересно ми ставаше, толкова повече исках да задълбоча знанията си, толкова повече книги исках да прочета едновременно, просто да ми се налее всичко в главата. Започнах да слушам различни подкасти, предавания, записвах се на такива кратки обучения и така нататък. Ставаше ми все по-интересно и изведнъж започнах да променям изцяло начина си на мислене, защото аз винаги съм била много практична, много логична, много така праволинейна. Работя в корпоративна среда, там всичко е много, как да кажа, праволинейно, по правилата. Имаме си бранд стандарти, спазваме си бранд стандартите, всичко трябва да се случва много професионално, всичко ти е черно на бяло и общо взето и в живота ми беше така. Аз, дадено нещо трябва да го видиш, да го пипнеш, за да си сигурен, че то е истина и това е. За мен това да повярвам, че всъщност всичко е енергия, всичко, което ни заобикаля е енергия. Това, че ние привличаме това към себе си, което излъчваме към света. И всички тези неща, те за мен звучаха прекалено духовно, прекалено отнесено и не винаги са ми били странни. До един момент, в който аз всъщност почнах да осъзнавам, че има нещо вярно в цялата работа, че не може толкова много хора да говорят за това нещо, толкова много реални примери да има, толкова много доказателства, толкова много научни доказателства, защото почнах да чета и да слушам и доктор Джо Диспенза и всички покрай него, които правят научни доказателства, които дават научни доказателства за това, че всичко това е вярно. И в един момент започнах да се пречупвам и започнах да вярвам, че има нещо повече от това. Че ние не сме тук просто, за да, тук на тази планета, не сме се появили в този живот само за да съществуваме. Само за материалното, да трупаме, да се множим и това е, да ядем и да пием. Да, обаче проблема беше, че аз слушах, четях, информацията ставаше все повече и повече, но нищо от това не прилагах в живота си, в ежедневието си. Защото мозъка има тази способност в един момент, когато чуеш някаква информация и си казваш: о, аз това вече го знам. Или си казваш: о, колко интересно, нали, това да го науча. Обаче, какво от това? То е същото като да прочетеш инструкции как се кара колело и да си кажеш: аз знам как се кара колело. Аз съм го прочела и мога много добре да ти разкажа как се кара колело, как се пази баланс, как се въртят педалите и така нататък. Обаче, реално ти, докато не се качиш на колелото, ти няма как да знаеш как се кара колело, не можеш да твърдиш. Повратният момент дойде в момент, в който аз бях изпаднала в дупка, така да го кажа. Защото аз съм го споменавала и друг път, тези от вас, които ме познават, го знаят, че аз имам наистина прекрасно семейство, любящ, подкрепящ, грижовен мъж. Имам прекрасно момченце. Имаме си собствен дом, имаме си достатъчно от всичко, което нормалните хора искат, за да живеят нормално. На работа достигнах до
позицията, за която си бях мечтала с години и я постигнах, нали, с поемане на много отговорности, с много отдаденост и работа. Заплатата, която взимам, е чудесна, но въпреки това ми липсваше нещо. Усещах някаква вътрешна празнота. И тази вътрешна празнота започна да се проявява и на физическо ниво. Първо с усещания в тялото, защото се чувствах постоянно уморена, постоянно изтощена, уморена. Започнаха едни болки тук във врата, в раменете, които бяха постоянни болки. На моменти се увеличаваха до непоносимост и въпреки, че два пъти пиех лекарства, ходих на рехабилитация, на различни процедури, тези болки очумяваха за моменти, след това отново се връщаха. Чувствах се гневна на себе си, на живота си, на нещата, които ми се случват. Най-лошото е, че обикновено в такива моменти го отнасят най-близките. Т.е. когато аз чувствах напрежение на работа, защото нали, съм имала прекалено много работа, било ми е прекалено натоварено и всичко, което съм си натрупала аз през деня, тъй като съм професионалист и аз не мога да си позволя на работа да си излея душата на работа, го правих, когато се върна вкъщи. Което ме караше да се чувствам още по-виновна. В момента, в който го направя, например, нали, връщам се, изливам си всичко, почвам да викам на детето, да се сърдя на мъжа ми, без да има абсолютно никаква причина за каквото и да е. Но някакси, нали, подсъзнателно знаех, че те ме обичат безусловно и каквото и да направя, те ще продължат да ме обичат и аз просто си изливах цялото напрежение върху тях. Чувствах се неудовлетворена от живота. Чувствах вина за това, че имам всичко и въпреки това не съм щастлива и ми липсва нещо, което не знаех какво е. Започнах да се чувствам виновна и от факта, че когато аз си играя с детето ми, аз се чувствам напрегната, защото аз играя, аз не върша нещо друго, което е полезно, а аз съм седнала и си играя. И въпреки, че стоя там, нали, отвътре на мен всичко ми ври и ми кипи, че защо сега си губя времето в някакви игрички, аз да не съм бебе и аз да си играя. Най-лошото е, че нали, хем напрежение, хем вината от това, че аз осъзнавам, че детето ми, то е много интуитивно, както всички деца, те са много интуитивни и усеща цялото това напрежение. Усеща, че не сме там за тях на 100%. Аз като един осъзнат родител искам моето дете да усеща цялата обич, любов, отдаденост, която имам към него. Искам то да расте щастливо, обичано, да се чувства щастливо, обичано, подкрепяно и обгрижено. Наистина да го чувства. Така в един ден пред мен просто се появи едно обучение. В първия момент се чудих, защото аз изобщо нямах представа какво ще се случи в това обучение, но просто интуитивно почувствах, че това е за мен и че аз имам нужда от това нещо и че без значение колко струва, аз трябва да съм там. Там започна всичко. Защото това е момента, в който аз наистина осъзнах, че не е достатъчно да знаеш. Необходимо е да действаш. И аз започнах да действам. Пространство, споделено от група жени, които си споделяхме, които се подкрепяхме и вървяхме заедно напред. Там осъзнах, че не съм сама в начина, в който се чувствам. Бях твърдо решена, че аз имам нужда от промяна и ще направя каквото е необходимо, за да се случи тази промяна. И това е момента, в който започнах да действам. Това е момента, в който
започнах да освобождавам тези стари програми, тези тежести, които ние си носим, волно или неволно, съзнато или неосъзнато. Там започнах да ги осъзнавам и да ги трансформирам. И наистина мога да кажа, че това преживяване за мен беше живото променящо. Вече гледам на света по тотално различен начин и на живота си, и на нещата, които са ми се случвали, и на нещата, които в момента ми се случват, на нещата, които искам. Всичко е тотално различно. Аз съм тотално различен човек. И всъщност аз открих моето призвание. Към днешна дата аз мога да помогна на други жени, които са се чувствали по начина, по който аз съм се чувствала, да трансформират тези негативни програми, с които живеят, да ги превърнат в лекота, любов, хармония, разбирателство. Защото живота наистина може да бъде много хубав. Живота наистина може да е красив. И единствено от нас зависи какъв ще бъде той. Единствено от нас. Стигна до тук, това ми костваше вътрешна работа, дълбоки осъзнавания, практика. И така, моят път продължава. Аз не мога да кажа, че вече съм топ и нищо, нямам нужда от повече промяна и трансформация. Моят път продължава. И той ще продължава цял живот, защото аз не съм от хората, които просто могат да седнат и да си кажат: окей, достатъчно. Не, аз вярвам, че всички хора във всеки един момент има какво ново да научат, има какво ново да направят и всъщност за това сме тук, за да продължаваме, за да действаме, защото всичко в света около нас, в живота, всичко е енергия и всичко е движение. И дори когато спрем да се движим, когато не искаме повече да вървим напред, ние седим известно време на позиция, на която сме и след това почваме да вървим назад. Става все по-лошо и по-лошо и почваме да затъваме все повече и повече. Защото всичко е движение, защото света непрекъснато се променя, всичко около нас непрекъснато се променя и ние, ако не сме в този ритъм, ние започваме да вървим назад и надолу. И така, колко време ми отне, започна преди известно време и продължава. А какво ми помогна? Помогнаха ми знанията, които имам, помогнаха ми хората, които срещнах по пътя си и продължавам да срещам. Помогна ми и моето категорично решение, че аз искам промяна и ще направя каквото е необходимо за тази промяна. Не винаги е лесно. Даже процеса на моменти е доста труден и тежък, защото се сблъскваш с най-големите си страхове, сблъскваш се с всички негативни емоции и преживявания, които си имал през годините, но в момента, в който си позволиш да го направиш и да ги трансформираш, започва една лекота, блаженство, хармония, които се усещат на всяко ниво от живота ти. Започваш да живееш един нов живот. Това, което мога да кажа към днешна дата е, че нямаше да мога да го постигна без чужда помощ. Защото, пак казвам, това да знаеш някакви неща не ти помага по никакъв начин. И не, че не можеш и сам да се справиш, но когато имаш външна подкрепа, някой, който да те подкрепя, някой, който да те насочва, е много по-лесно и бързо. И към днешна дата аз съм сертифициран квантов практик по квантовия метод, който всъщност ми
помогна да бъда това, което съм, да се трансформирам в моето ново аз. Този път продължава, но мога да помогна и на много други жени да почувстват тази любов, хармония, лекота, баланс в живота си, да живеят без напрежение, да виждат красотата в живота, да спрат да носят тези тежести и товари, които волно или неволно ние сме поели във времето. И така.